За Бафана мога да кажа, че те бриха, те правят сега в момента много хубав матч, но обаче резултатът е 0-0, но обаче във второто по време може да стане 1-0 за разбира се, че е за Бафана. Но обаче това е, може да се каже, че това е първото по време. А в Бафана играе кой? Бафана Сачана, знаеш ли? Ще ви кажа, само да се сбава. Сачана от Бафана. Само се сбава... Някаква рима, ако измислиш? Бафана играе с Бултес на 1,35-3,19 коефициента за двойка, който може да се каже, че е абсолютен фаворит Бафана. Да, сигурен ли си? На тях им трябва 4-0 да бият, за да продължат. Ти сложил ли си го като... Ако бият с 2-0, те ще продължат. Ако не бият с 4-0, това е не грешката на фирмата, грешката е на своята голмайстор, който е във въздуха, който е Господ, който е в тази държава, Бразилия, в Рио де Жанейро, Господ Рия.